YouTube, аз снимам, сега ще има евент, в Не бе, който разкажи нашата история, как почваме. ще мятат айтами. Василия утре ще разказваме. Хум Гадост. на Вазил коня. Това сам ли го написа? Да. Така, това е ново. Хубава кухничка, малко си копирам моята, ама нищо. Аз нямам права, вас още нямам права, влиза, какво имаш? Аз ще ти дам сега, стой. Но, за 6 минути 7 ставам. 7 минути. Ето, Миро, готов си. Споко, аз мога да се прокрадна и по друг начин вътре. Гледай сега как съм хитър. Това му е втория етаж, не си го е довършил явно. Тук ще му е тераската, не сме сложили в... Не влезнах и хитро, а? Не знам как си влезна. А? Не знам как си влезна. Тунел под оградата му. Прокопах тунел под оградата му. По-толкова. И след колко време почва евента, че не виждам? Знаеш как влезнах в къщата ти? Как? Не на твоята, на Васил. Знаеш как влезнах? Как? Да ти кажа ли? Знам как. Тук под оградата. Под оградата ли как? Под оградата, бе, брат. И до гледа са? Не виждам къде си ти. В момента ще изляза по този начин, както влязох. Викторе, виж. Така. Тук има някаква дупка. Къде, бе? Да, бе! И как влиза от тука? Ами лесно. Миро, но си гаден, значи. Как си изкриви, братле? Аре, че ще затворим там, излизай. Стига затапва, бе. Кюмур. Чай да затворим дупката, да не влезе някой. Ама радва ли те иначе? Браво. Абе, евента почна ли, бе? Не. Не, има още малко. Те ще пишат секундите крайните. 5, 4. И аз, когато кажат 10, приготвям се, почвам да го пиша това. Добре, напишете LARP event, ние може да идеме предварително. Пи. Да, той има много хора, идвайте. Как се пише? Пратих ти, брат, пратих ти, приемай. Аре, аз съм там. Окей, хвърлят магически колби. Скачай да ги взимаш. Приемай. Приех ти. Не мога да приемам телепорт тука. Не мога да приемам телепорт тука. Ужас, аз нищо няма да взема. Трябва да напишеш наклона черта LARP отделно EVNT. Наклона LARP? Евент. Аз съм си взел енчантнати пържоли да мога да тичам, ако огладнея. Викторе, ама това бе. О, дават ми. Това е за ниво, бе, братле. Взимай, скачай да взимаш. Ма аз не съм взел, не мога да взема. То се разпръсква и ти дава ниво. Ти не трябва да го взимаш, то се разпръсква, не виж. О, даде ми 6-то. О, аз съм 20-то. Това как 12-то. Кое? 12-то. Ти ли си тук, Миро? О, вече се. Добре, ние сме евент хънтърите. Надявам се да вземе някакви яки неща. Малко зарибяват ни тука. Аре бе! Топа тука 10 000 човека при мен не мога да взема спокойно ниво. Тия ме изядоха тука. Аз съм вече на 13-то. Що спряха да пускат неща? Евента започва, оригиналният евент започва след една минута. Аз съм вече 21 ниво. О, 13 ниво съм. 13-то. Аз съм 21, почти 22. О, аз съм 22. 17-то. Ще се добера до нещо, ще се добера. Още не фърлят, споко. 22 Как да не фурат, бе, ти слеп ли си? Ма не бе, това нищо не бе, това е само за ниво бе, брат. Те ще хвърлят са неща. И неща ли фърлят? Ами ще хвърлят, те сега като почне оригиналния евент, почват да хвърлят. Аре, 10 часа евента започна. Аре, трябва да се доберем доколкото се може по-яки неща. Почва да падат. Взимайте! Скачай, брат, взимай, допирай се, аре! Някой взе ли нещо? Аз май да, не знам, ще видим на края на евента. Ето!
взех и не са лоши. Неща! Не взех нищо Нищо готино. такова. Аз взех само една брезова такова дъсчица. Ама в края ще хвърлят и по-яки неща. Мислиш ли? Да, 100%. Ма стига да ги фанеш, де. Ама сега ще складираме всичко в честове и ще видим как ще го използвам. О, стъкла некви. Добре, аз защо не мога да... А? Хайде! Йее! Фърлих я! А? Чакай малко, мамо. Чай само да взема едни неща от тук. Виктор, Да, аз... има още много съндъци. Кой знае какво ще кажа от Василе, тях? като се напълниш, пиши бек или хвърляй ненужни айтами, ако имаш. О, имам Аз много. се напълних! А, тук има едни честове, има едни съндъци такива, с черно. После мога да се върнем, аз си вземе нещата от тях, аз кодирам всичко. Ама те моля ли не го пипат това или не? Не, това си е само за нас, само ние го виждаме. О, аз взех 16 злато, неизпечено. Аз пък взимам стъкла, торти, морти, гвардорти. Аз Аз имам имам една торта, вече имам 2 торти. Аз поемам също 2 торти. А рибата ми е 32 риба. Аре, взимай нещо, взимай нещо, гати тъпото. Взимай. Уау, колко стъкло такова обработено, взех много хубаво. О, това е много готино евент. Аз взех разплискваща отвара за сила. Като я плисна и ще ставаме по-силни. Да. Охо. Е, така се прави, брат. Това колко е готино, нали? Взимай всичко. Гонете там, дето има нещо. Още много съндъци има. О, взех магии, Викторе! Какви магии, бе? Абе, някаква се отваря. За възстановяване и магии. 64 глави на Крипър. 64 глави на Крипър. Да. А, че дадеш малко. И аз взех 64 глави на Крипър, те знае... не на Крипъра, на зомби. Тя знаете ли, че една се продава за по 200 кинта, май? О, Кой ще ги стилва, аз ще ги ползвам. готини неща взех. Аз ще ги продам и ще стана милионер. Аре, моля ти на мен да ми даде. Към джъмпа ли? What? Има още много неща. Още колко неща имат те, бе? Много. Имам 64 сакси. А вие знаете, че стъклоните ви се ви дава още неща. Сега къде трябва да ходим, Викторе? Никъде, давай още. А не, what? Стой малко, ще дойдат. Свърши. Виктор, аз събрах някакви шитави неща, не стават за нищо. Може ли в твоя съндък да складирам? А? В твоя съндък да складирам? В моя съндък. Да. Еванто свърши ли? Ма ти като сложа в някой съндък от тоя, тук има едни съндъци, той никой няма да ти ги вижда и ти можеш да си се върнеш да ги вземеш, аз тук имам торти някакви. Еванто свърши ли? Ай, тия съндъците, съндък от края. Всички отивайте към Ръна, за Рън евента, награда 10 токен, 10 диаманта и много XP. Къде е това, Викторе? Рън, е там! Василе, следвай ме, ето ме. Аре, към Рън евента. Нова там, жълтото. Да, аз имам време до 10:30 да цъкам и по-стан. Какво ще дадат, Викторе? Не носим отговорност за айтамите. Заседнах! Хора, тук има лава, може да умреме. Заседнах в това! Аз не ви препоръчвам да играете. Ти не си препоръчвай! Аз ще си печеля като Викторе, защо потъвам, брат? А? Що потъвам? Защото влизаш в палежината и тя те заклеща. Там има лава и е супер опасно, аз затова не искам да играя. Аз ще играя. Играйте вие, защото имате само някакви айтами, такива, аз имам диаманти в мене и енчантнати простоти. Баш магии, бе! Майко, скапаните пажини, мама му стара. Ама ако си тук, какво ти дава? Момчета, една глава на зомби е 50 кинта, аз имам 64. Виктор, какво викаш, че ще ти даде, ако... Охо! Ама ние трябва да стигнем до края, нали? Да.
Значи аз се отказвам, а как да изляза от тук? Ще стъпа при тебе. Ако стигнеш до края, какво става, Викторе? Човек, Да, това са... Човека, ако продам всички глави, това са 3200 кинта! Може ли на мене? Не. Аре, почвам. Продава... Определено. Избягваш пажените. А? Аре Не, ще не, остава... не, Аре ще си остава две, за да може да ви определям ранговете чрез тия две. А после тях ще А продам. това на крипър. Викторе, трябва да стигнеш до това синичкото, иначе ще ти дадат диаманти ли? Чакай малко де! Май. Ама който е първи? О, чакай! Значи аз нищо не получавам. Аз имам 4660 кинта. Излезем от там. Чувствам самощен. Викторе, аз не излезем знам си има нещата от тония евент. От евента. Миро, ела да си продаваш главите, защото ще спечелиш много пари. Аз ги свърлих. Изхвърлил си ги. Да. Щеше да вземеш 3200 кинта. Не ми трябва пари. Брат тъпа пред тебе. Лоли. Да ми ги беше фърлил на мене. Викторе, аз ако отида до това... Излизам, знаете. А? Аз трябва да излизам. Само Сега. една ли си сложил? Другите къде сте? Фърли ги там на това. Миро, ти къде си? Аре, чао. Чао, Миро. Викторе, как да си взема нещата от евента? Викторе, Пишеш Warp Event и отиваш там при честовете и си ги взимаш. нямам място. Как нямаш място? Нямам място в мене, препълнен съм. Еми, служи го някъде, складирай нещо, някъде нещо и готово. Ама нали ще си там, когато си искам? Мгм. Днеска. Не бе, завинаги си там. Добре, аз викам да не стане нещо. За малко, Не. да си направя един съндък. Аз знаеш какво взех, бе, Викторе? Някакви си магии, къде те прави по-бърз или по-силен или нещо такова. Мгм. А я ми кажи какво взе. Не знам, сега ще ти кажа, да си направи един съндък за мен. Чувствам самощ. Що? Еми, братле, имам 4600 кинта заради тез. Ти какви глави продаде? Зомби, ама ми останаха още две, ще ти дам едната, повишавам те в ранг първи. А каква глава е на зомби такова? Да. Не бе, на зомби. Ето. Какво стана, бе? О, пак ни вкараха там. Пак ще фърлят, аре. О, ще има още! Ще има още! Ще има още! Виктор, аз се телепортна до нас. Се телепортна до нас бързо. Напиши Warp Event. Чакай, моля те, у нас съм си, трябва бързо да намеря нещо. Махай ми се от главата, бе. Някакъв ни праща телепорт да се портнеме до него, Маро да тролър. Не! Ама това е Лунара. Кафе? То държи сървъра. И защо да се телепортнем до него? Няма да се телепортваме, айде. Аз искам да пускат още, има още съндъци, виждам ги. И аз... Почваме след една минута. Идвам, Викторе! Освободих се На от... Warp Event 2. Готово, идвам. Ма на Warp Event 2, ела. Ето. Кой е моя съндък? Тук нямам такова, бе. Аз тук нямам айтами никакви. Как? Това е в някакъв друг world. Аз ще му дайте ми се тук. Нали двойката? Ма тук нема да ни дадат айтамите в нашата си къща. Защо? Ми не знам, това е в някакъв друг world. Губят ти с айтамите като дойдеш тук. В смисъл и се изчезват ти като се върнем пак на Warp Event първият там. Аз ще отивам тогава в кома веднага. Що? Ама ти ще играеш ли? Ама не мисля да играя на това, защото не знам какво е. Аз ще играя, рискувам. Рискувам да си дам отваряш за възстановяването и отваряш за болка.
А ти какво имаш освен тия отвари? Брезови стъпала 16, червено оцветена глина 16, хляб 16, сив стъклен панел 16, розов стъклен панел 16, червен стъклен панел 16, сух лед 16, сияен камък 16, бяло стъкло 16, торта 1, акациеви дъски 20, факла 2, лиани 16, бял стъклен панел 16, стъкло 47, лазурна метличина 16, бисквитка 32, още една торта, 2 пъти по 64 пясък, сготвена риба 32, тиквен пай 16, ябълка. Добре, аз няма да се боря за този евент. Ще изчакам да такова. Да дойде време пак да чупат, защото има още съндъци, вярвам, че... Къде има още съндъци? Има още съндъци на LARP Event, има още един ред съндъци, може би... Можеш ли да ми направиш един съндък, плиз? Да ти направя един съндък? Да, докато ме няма бързо, моля те. Ама нямам дърво. Ще потърся, обаче нямам. Ходи в гората от час сега, докато го напълна, плиз. То е много време до там. Няма мога да стигна толкова бързо. Аре бе, Вико. Само Ето, намерих дърво. Направи ми едно малко съндъче, ще ми стигне. Направих ти едно малко съндъче. Сега ще го сложа. Идвам с шухома бързо. Ето тук ще го сложа деца леглата, едно съндъчето. Тенкс. Слагам си нещата там. Нема мога ми се поберат, тя направи още един. Прави, че няма ми се поберат. Аз после ще ги складина в моите къща, плиз. Ма ти какво набутваш там? Хиляди неща, които ми трябват, са важни. Стъкла, панели. Ама не такива панели, панел, бял стъклен панел, ама хубав. Хубав такъв розов, имам синия. А ти диамантите взели си от моята къща? Не. Аз имам много да си взем неща от тук. Ето. Тенк за това. Слагай го некъде, ама гледай да не пречи. Тук нали няма пречи. Къде? Дъга. Абе, малко на тъпо място. Бе, това е са малко, бе, Вики, това е само за... сега, докато си оправя нещата в моите къщи, затова е за сега сам. Имам и въглища. Аре, ще отиваме ли в ония евент? Ама то... Не са казали, че почват пак на LARP Event. Аз чувам на LARP Event 2. На LARP Event 2 е смотан. Искате ли всички по 10 диаманта? Да, пиши да. Не можем да пиши. Аз защо не мога да напиша да? Не бе, аз си вземам магийки. Аз дойдех си взема моите неща. Още неща имам тук и затова дойдех си ги взема. Готово, идвам си, Вики. Ти с колко готини неща си се напълнил? Я казвай. Ами, с много. Ама хубави ли си? Имаш ли поне диаманти? Има ли? Имаш ли диаманти? Или не? Нямам диаманти, не съм взел, обаче тия глави, братле, джакпот просто. Ма какви си тия глави, брат? Глави на зомби. Имам 4660 кинта. Това ми стига да се пенсионирам, братле, и повече да не работя. Ма ще ми плащаш на мен, нали? Да бе, тя не дава да си пише това много измамно с кремантите. Без да искат са го спряли сигурно. Аре бе, брат ми, аре по-бързо. Добре, аз ще се
знаеш какво взех още тук има? Акациеви дъски, смарагдов блок, супи много имам, ограда, кожа имам, разпалваща се отваря за огнена устойчивост, торти пак, желязо, глина, имам и картини много, ужасно много. Ой, диаманти! Ти кое ниво си вече, бе? Кое ниво си вече, бе? Вики? Газ ли? Да. Де знам. Аз съм 28. Само 7 нивата далеч от мен. Хау. Колко ме дадат? 7, аз съм 21. Аз мислих, че си 30. Виктор, аз съм 21, от първо ниво бях там. Пресис колко съм събрал. Мале, само да събера 300, ще си купа един лък и ще го апгрейдна до 300. Какво е това? Какво пише тук? Излетко ти дойде през половината чест само, бе. Аре ти швърлят ли още, бе? Ето вече мога пишем, аз питах ще има ли още на Warp Heaven. То пише, Утре в 21 ще има евент. Да, бе. 9! Утре в 21. Да, 21 е 9. Знам, утре ще има. Аре, Вики, ти затваряш ли? Ма готино ли ми е хомето? Да. Само отгоре сбърках малко звън, то не кажа. А това дава ли пари? Не. Много са гадни. Аре бе, къде ми ще има? Workshop, да. Аз отивам да си купа вълна. Викторе, колко пари имаш? 4000? Аре, Викторе, се пенсионираш, аз да си изкарвам парички спокойно. Вече са от 9 часа, хубаво. Може ли да стана ютубър ли? Да. Титлата да не ми е юзър, демек потребител, ютубър. Да бе, типа. Аз съм ютубър. Вики, може ли да ми купиш... Не, кари, май. Може ли ми купиш черна вълна, плиз? Може ли ми купиш черна вълна? Не, сега ще кажа какво дали мога ми купиш. Струва няма и 100 лева. Така. Защо аз да ти купувам? Защото нямам парите. После ги изкарам, ще ти ги дам. Беща. Добре, явно няма, аз нямаме повече. Може би не приеха да стана ютубър в това. Нищо, аз пак ще снимам клипове. Не разбера дали някой нещо каза. Се тая. Добре, чао YouTube.